Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 16 януари. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. На днешния 16 януари се навършват 145 години от освобождението на Пловдив от Османско иго. По този повод община Пловдив организира възпоменателно тържествено честване пред паметника на капитан Борагов в Дондуковата градина на Пловдив. Ето и официалното съобщение. Съдбата отрежда мисията на освободител на Пловдив на капитан Александър Петрович Бораго, който с 63-ма драгуни навлиза в града от запад. Използва изненадата и завзема централната част. Заедно с въоръжените отряди от българи, капитан Бораго превзема железопътната станция и започва почистването на кварталите от черкезите. На 16 януари 1878 започва свободният летопис на Пловдив. Слово по повод годишнината и събитията от 1878 година произнесе Стоян Иванов, директор на Регионален исторически музей Пловдив, водещ бе Златко Павлов. В официалната церемония, включваща полагане на венци и цветя на паметника на капитан Бораго, участваха почетна рота, венценосци, военен духов оркестър, представители на Комитет Родолюбие и на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва от Пловдив. Строят прие генерал-майор Явор Матеев, командир на съвместното командване на специалните операции и командир на Пловдивския гарнизон. В възпоменателното честване участваха кметът на община Пловдив Здравко Димитров, областният управител доктор Ангел Стоев и други официални лица. И тази година бе пропуснато, че първи в Пловдив като освободители влизат отряд българи начело с българина Георги Цариградски. Ето нашата версия. Официалната дата на освобождението по стар стил е 3 срещу 4 януари. В същото време, на този ден на тази Пловдивска улица, носища името на неизвестния доктор Георги Цариградски е пусто. А и живеещите там не знаят кой е този човек, чието име е изписано на няколко табели, които трудно открихме. Сега да чуем обаче какво пише самия доктор Цариградски за събитията от януари 1878 година. На 2 срещу 3 януари на мен се падна щастието с най-голям риск на живота ми, на мен и подведомствените ми. Доближих до град Пловдив и като предварително заобиколих с една дружина северната и северозападната му част, в 4 часа през нощта влязах в северната му част, гдето колкото турски аскер имаше, избегаха в центъра на града, като запалиха моста на река Марица, да не можем да минаваме. За горното тутък си изпратих пловдивския жител Петър Гачена, заедно с още един кавалерист, да занесат писмо до дивизионния началник, да му явя, че Пловдив е в наши ръце от 4 часа насам. Генерал Дъндевил, учуден от моите геройски подвизи, за да се увери в истинността, веднага с моите пратеници изпраща при мен полковник Оберт с един ескадрон, за да провери верно ли е писаното в моето писмо. В това време Бораго е още далеч от Пловдив. Ето какво пише още Дъндевил за този българин. Генерал Гурко го изпрати при мен, където той беше много полезен. Безстрашен, кипящ от енергия, неуморим. Цариградски върши чудеса, ще моля награда за него, ако може още сега да му се даде Георгиевският кръст. Доктор Цариградски получава два Георгиевски кръста, начело е на буквално българска армия от 2500 души, печели много битки, някои казват по-важни от епопеята на Шипка. Заслугите му са описвани в тогавашния руски печат. След войната Цариградски служи в източно-румилийската милиция в Пловдив, след това е забравен. Художници от различни поколения рисуват освобождението на Пловдив, на София, на Свиленград, на Троян. Ако няма картина, правим живи картини, възстановки. Сюжетите си приличат като две капки вода. Руски генерал на кон ни освобождава, а българите са фон, който подава хляба и солта. Има запазени няколко рисунки от освобождаването на Пловдив. От Бораго, разбира се. А е трудно да открием поне една снимка на доктор Цариградски. А дали поне освобождението на Пловдив в крайна сметка не е българско дело? Едно денонощие по-рано от това, което честваме. Ама кой има смилостта да го каже?
Това, което научихме, е резултат от дългогодишния труд на един агроном, Петко Величков от Етрополе. Написал е краеведски книги, в които има интересни неща и за известни пловдивчани. Архивите, до които се е добрал, са четени и от именити историци, но и те са предпочели да мълчат. Книгата, която виждате, въпреки че в нея има много неща, които са българска гордост, вероятно никога няма да бъде издадена. Обяснимо защо. Публикувана е декларация на партийната организация на Има такъв народ в община Марица, в която се казва: с настоящата декларация уведомяваме ръководството на ПП Има такъв народ и всички граждани на община Марица, че цялата структура от членове и симпатизанти на ПП Има такъв народ община Марица напускаме партията и преустановяваме своята дейност, свързана с нея. Ръководството на партията ясно ни показа, че не държи на своите координатори, членове и симпатизанти. За наше огромно съжаление не получихме необходимата подкрепа, за да работим за благото на община Марица, въпреки желанието ни да се включим активно в промените в държавата ни и на местно ниво и желанието ни за комуникация с ръководството на съвместна работа с отговорните кадри на Има такъв народ. Това не се случи, което доведе до разочарованието ни и желанието ни да се оттеглим. Продадени са над 50% от местата за първите полети, които ще се извършат от Пловдив до Истанбул. Те ще се изпълняват два пъти седмично, в сряда и в събота от 18 февруари. Цената на еднопосочен полет започва от 29 евро в посока. Полетите ще се изпълняват с самолети Boeing 737 и Airbus 320, които са с капацитет 180 пътници. Самолетите ще кацат на азиатското летище Сабиха Гюкчен, откъдето има стотици възможности за прикачване на полет до различни части на света, включително полети до десетки желани дестинации в Европа и Азия. Дестинация Пловдив е отворена за резервации на сайта на авиокомпанията Pegasus Airlines. В същото време туроператори от районите на Бурса и Мармарас посетиха летище Пловдив, за да се запознаят с новите линии, които се откриват. На среща с председателя на съвета на директорите Дойчин Ангелов и изпълнителния директор Красимир Пешев стана ясно, че в напреднал етап са преговорите за откриване на редовна авиолиния от Пловдив до Бурса и Анталия. В ранните часове на 16 януари стъклените парапети на Римския стадион отново станаха жертва на вандалски акт. В записите от охранителните камери, с които общинска охрана разполага, ясно се вижда как между 1.45 и 1.55 двама души, млади момчета, идват от посока Стария град и слизат по стълбите до градинката на Джумая Джамията. По-ниският се засилва и изритва с крак едното стъклено пано от парапета на Римския стадион. Стъклото се чупи и пада на тревната площа вътре в стадиона. Избити са и два от държачите на стъклото. За щастие няма пострадали хора, предвид часа на инцидента. След това двамата продължават по главната улица в посока община Пловдив, като по пътя си изритват и вратата на магазин, в резултат на което е счупена само пантата й. За съжаление, в рамките на година, това е поредния вандалски акт на Римския стадион, при който се чупи стъкло от парапета, коментират от ОИ Старинен Пловдив, институцията, която стопанисва и се грижи за Римския стадион. От екипа още сутринта са изпратени служители, които с подръчни средства са обезопасили мястото на липсващото стъкло. Предприети са незабавни мерки и за подмяната на стъклото, но това със сигурност ще отнеме време, тъй като по проект всяко от стъклата на оградата на Римския стадион е с различен размер, като по този начин се преодолява денивелацията на терена. Това е и причината Общинският институт да не съхранява резервни стъкла на склад, защото не може да се предвиди кое точно стъкло ще бъде счупено. От друга страна, стъклата са триплекс, който преминава през специален процес на закаляване чрез изпичане. След осуетяване на полицейска проверка и последвало укриване, в ареста на Трето районно управление бе задържан неправоспособен водач. Мъжът е на 32 години с криминалистични регистрации и осъждан за различни видове престъпления, сред които и контрабанда с акцизни стоки. Около 13.30 часа в петък в квартал Шекер Махала пловдивчанинът бил засечен от полицейски патрул зад вулана на лек автомобил Ауди и не се подчинил на подадения звуков и светлинен сигнал за спиране. С рязко увеличение на скоростта той се насочил към вътрешността на квартала и оставил колата на една от улиците и се скрил в близки жилищни постройки. От последвалите го униформени
е създадена бърза организация за издирване на извършителя и скоро той е бил отведен в районното управление. Установено е, че 32-годишният мъж е с отнето свидетелство за правоуправление в рамките на наложено административно наказание. Автори на три грабежа и кражба на територията на Пловдивския район Източен са задържани от служители на 6-то районно управление. В неделния ден се наложи у дежурни екипи на районното управление да реагират на два сигнала за посегателства в рамките на няколко минути. Около 11 часа и 15 минути били предприяти издирвателни и заградителни действия около търговски център на улица Доктор Георги Странски, след като посетител се оплакал, че му откраднат велосипеда. След като работата по горещи следи дава положителен резултат, последвал и арестът на 45-годишния извършител. От беседите с мъжа станало ясно, че няколко дни по-рано той издърпал от ръцете на 71-годишна жена найлонова турбичка с портмоне с над 300 лева, лични документи и други вещи. Малко по-късно в неделния ден в районното управление попаднал и 24-годишен младеж, който по предварителни данни извършил грабеж със същия почерк около 11.30 часа, а жертва станала 80-годишна пенсионерка. Допълнително е установено, че на 4 януари по подобен начин младият мъж отнел мобилен телефон и от друга жена. И двамата извършители са с богати криминални досиета и присъди. По информация на сайта новините МНТ, главният прокурор Иван Гешев е получил секретно писмо от главната европейска прокурорка Лаура Кьовеши. Писмото се настоява категорично българската прокуратура да се заеме спешно с проявите на Лена Бориславова. Госпожа Кьовеши прилага дълъг списък от материали в медиите, текстови, видео и музикални, според които така наречената Лена представлява заплаха за националната и европейска сигурност. Не може българската прокуратура да се занимава с някакви казуси от типа на Нексо, които нямат и 100 милиарда, а да пропуска такъв важен случай като този с парапета, примерно. Гешев е разпоредил спиране на работата по маловажните случаи, като магистрали и чекмеджета, и енергична работа по случая Лена. Остава малко повече от месец до началото на международната изложба за лозарство и винария, Винария 2023. Най-мащабното и очаквано събитие за лозаро-винарската индустрия в Югоизточна Европа ще се проведе от 21 до 25 февруари в Международен панаир Пловдив. Градът на виното и деликатесите е с нова локация в палата номер 7, а технологичната зона се разпростира в палата номер 11 на панирното градче. Почти всички площи и места вече са ангажирани за предстоящата юбилейна изложба. Отчита се ръст на нови изложители и тенденция към връщане на стари участници. Постъпилите заявки са оптимистичен знак за много силно и съдържател на Винария 2023. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши емисията ни. Може да гледате програмата ни в интернет, Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете канала ни в YouTube, по TV Тракия, както и страницата ни в Facebook. Там можете да гледате на живо и да коментирате. Актуалната ни програма може да намерите в нашия сайт, по TV.eu.